Германия няма да промени външната си политика спрямо Русия и позицията си срещу отпадането на санкциите заради анексирането на Крим след съставянето на коалиционно правителство. Това обяви в предаването «Свободна зона» с Георги Коритаров, кореспондентът на вестник 24 часа в Берлин Капка Тодорова. Политиката към Русия имаше така заигравки, нарочно го наричам заигравки, в предизборната кампания и то от страна всъщност на либералната свободно-демократическа партия, която успя да се върне в Бундестага. Факт е, че някои от социал-демократите има такова крило в партията, искат приближаване с Русия да се прекратят санкциите, тъй като не го носят смисъл. Такива гласове има и сред християн-демократите, така или иначе, но ако им основната линия, която се спазва, както и от повечето европейски правителства, е точно тази. Докато не се спазват международни договори и се нарушава суверенитет на друга държава, няма как да се помръдне по тази линия. Германия няма да отстъпи от позицията си за задействането на член 7 от договора за Европейския съюз срещу Полша. Разбира се, би подкрепила Германия такова предложение, ако няма помръдване пак от страна на Полша. В момента текат едни активни двустранни срещи. Беше полския външен министър преди десетина дни на посещение в Берлин. Има сериозно засилване на контактите, за да убедят полското правителство, че трябва да отстъпят в някои от изискванията на Европейския съюз, т.е. правната реформа, която те провеждат, да отговаря все пак на стандартите на европейската общност. Но мисля, че Германия ще бъде така и най-строгия съдник, ако това не се случи. Според Кристиан Шкваре, канализатор в платформа Мисъл, за действането на процедурата категорично няма да доведе до напускането на Полша. Да има шанс за напускане на Полша, според мен е абсолютно категорично невъзможно, както и на Унгария, тъй като аз това го казах в почивката, че Полша и Унгария всъщност удариха рекорд по обществата с най-висока подкрепа за съществуването на Европейския съюз и за членството на тяхната държава към него. Брюксел предприе безпрецедентните действия срещу Полша, които могат да завършат с отнемането на правото и на глас в Съвета на Европейския съюз, тъй като е обвинява в нарушаване на върховенството на закона.